Добър ден! Мерава! Салям алейкум! Озволдох. Гледам, че уредяха редиците хората малко. И е разбираемо. Малко позакъсняхме с днешната програма, но дори и физически да не сме заедно, те душите ни са заедно, защото днес, колкото повече приказки говорим тук, толкова по-трудно ще бъдем разбрани. Всички тези, които днес се намираме тук на този площад, нямаме нужда от много приказки. Всеки един от нас знае защо е тук на този площад. С многото приказки можем да объркаме някого. По-добре, по-малко да говорим и по-близко да бъдат душите ни. Заедно да бъдем. Уважаеми господин генерален консул, сайд баш консулусумуз, Türkiye'den gelen misafirlerimiz, hoş geldiniz. Siyasi mağdurlarımız burada yakın durun, çünkü size bizim ihtiyacımız var. Birazdan size de döneceğim. Konuşmama başlamadan önce şehitlerimize Allah'tan rahmet dilerim. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Şehit yakınlarına Allah sabır versin. Başınız sağ olsun. Bizim gazilerimizden de Allah razı olsun. Но няма как днес, 26 декември, тук на този площад, освен ние да почитаме паметта на нашите герои, на героите на българската демокрация, ние да не поздравим и нашите брати и сестри християни с празника им, с Коледата. Честита Коледа, честит празник! Скъпи приятели, нося ви едни специални поздрави за един специален човек за нас, за Движението за права и свободи. Нося ви специални поздрави от един специален човек за Република България, който даде уникалния български етнически модел с философията на заедността и го направи като модел за подражание. Един уникален човек, един специален човек за целите Балкани. Един човек, който е архитекта на уникалния български етнически модел, който го остави в световен план като модел. Нашият почетен председател, създателят на Движението за права и свободи, доктор Ахмед Доган. И с това нещо мисля да приключа моето слово и изказване. Но, все пак, алила аби. Абе, сана ихтиязвам вар ярдам. Ярдам едечекси шимди. Şimdi Halil abi söyledi der, ben yerleştireceğim. Ne? İzmir'de ben şikayet gibi kabul etmedim bunları. Yani destek gibi kabul ettim. Hemen Segam of Momenta davam ya reşeniyetu na zadaçıtı. Ve ne kadar davam reşeniyetu na zadaçıtı. İmam edna molba. Днес мероприятието приключва. От утре обаче започва организацията на мероприятието за до година. Ние до година пак ще бъдем тука. Имам една молба. От днес още започваме организационния комитет да правим сценарий за мероприятието за до година. Молбата ми е към тебе, специално, персонално към тебе, да видим горе-долу в рамките на един час, най-много час и половина, едно стегнато хубаво мероприятие да направим, с което да обединим западните родопи с източните родопи. Да обединим родопите с Герлово, с Делиормана, с Добруджата, така както приляга на Движението за права и свободи, така сме създадени. Да обединим нас, тук живеещите в България, с нашите прокудени роднини, които живеят в Турция, в Европа.
Да, да направим един хубав сценарий. Един хубав стегнат сценарий в рамките на час, час и половина. Казваме по кои теми, кой ще говори. Каним хората, имаме сценария. Въпросът е решен. Тамам, млади лавичо. И Елен Изданов. Само една дума. ДПС-лен булушалым 90'ını, ДПС'нин 90'ını ruhlarında. Atlarımızı geri aldığımız dönemce, mücadele bitirdiğimiz dönemde bir yerde buluşalım ki güçlü olalım. Bölünmeyelim. Bölündükçe küçülüyoruz. Küçüldükçe gücümüz gidiyor. O yüzden haklarımızı alabilmek için Hak ve Özgürlük Hareketi'nin 90 yılların ruhunda buluşalım. Çağrım sizlere bunlar. Bütün misafirlerden, gelenlerden özür dilerim hata bir şey varsa. Evet, ben de teşekkür ederim ama şimdi siz oturun, ben devam edeceğim aynı konuda. Ahmet abimiz nerede kaldı? Rıfat abi, nerede siz? Bir yal sallayın göreyim, size soğuk oldu. Belki de gitmiştir la abi orada. Ben size de aynı ricada bulunurum. Daha bugünden hemen gelecek yılın programını, senaryosunu oturalım, yapalım, oturun yapın. Anlatabildim mi? Alalım kalemi, çok iyi de yazarsınız. Yani kaleminize sağlık diyelim, Türkiye'de siz. Ama gerçek söylerim. Çünkü her programda herkes hepimiz konuşursaydık, bugünkü programdan bir daha yılın programına kadar konuşacaklar var mı orada aramızda? Yani bilelim ne yaparız. Yolumuzu bilelim, senaryo ama siz yapın, katılın, yapın. Davetiyeleri de öyle gönderin. Yani senaryoya göre davetiye de gönderin. Tamam mı? Tamam mı Ahmet abi? Tamam, ben size teşekkür ederim. Имали нужда от политически говорене. Вие всички сте наясно с политиката. Само че тук аз на този площад, това, което ние го виждаме, първо, като го виждам нашия приятел Станислав, с Движението за права и свободи направихме така, че в нашата България с философията на заедността да се опитваме да създадем една стабилна, демократична България. И на нас ни се иска да бъде една силна България. Но силна България има само тогава, когато има силно ДПС. За да има силна България, на нас ни е нужно силно ДПС. И ние трябва заедно да го направим. От Тюркен, от паметника, имаме това обещание, че само след няколко месеца на изборите ще минем 40 народни представители. Аз ви вярвам. Аз знам, че заедно ще го направим. Още от сега да започнем да се готвим и да правим предизборната кампания, защото накрая може 1-2 дена да не ни стигнат. За 1-2 дена пак да не останем под 40. Още от сега малко празници и веднага след това започваме да се готвим за избори. Това е на хоризонта. За да има редовно правителство в България, да решим политическата криза, че след нея да решаваме и останалите кризи, и социални, и икономически, и всякакви кризи, за да може да ги решавам. Защо толкова категорично го говорим? Защото всеки, който иска да прави обективен анализ, обективният анализ за последните 32 години показва, че най-добрите икономически показатели България е имала тогава, когато Движението за права и свободи е било във властта. Което пък от своя страна нас не задължава в името на нашите герои, в името на нашите герои, политическите ни затворници, нашите герои, жертвите на онзи процес. Ние трябва да направим една силна, демократична и стабилна България тук.
И затова трябва да го направим. И ще го направим, алила, абе, пак заедно. Пак заедно. Защото ние тогава разбрахме, че когато не сме заедно, имаме проблеми. Когато сме заедно, можем да си казваме всичко и да си решаваме проблемите. Всичко можем да си казваме ние. Сега искам, малко студено стана, обаче искам да аплодираме Нихал. Къде? Нали тук бяха? Тръгнаха ли от студеното? Но няма значение. Искам да я аплодирам. Искам едни бурни аплодисменти, особено от хората, които бяха на Тюрген, на паметник. Тя ни бръкна много дълбоко в душите. Ела, ела. Гелка за гелка. Искам специална аплодисмент. И по-студено е било и ние пак сме били тук. И в идните дни пак ще бъдем тук. И до година, и така до края. Тежа гора да рисал. Ето, такива млади хора, като има с нас алилави, няма как да не се гордеем. Няма как да не се гордеем. Е, Небие излезе преди малко и вика, аз съм гордо и достойна гражданка на България. Благодарение на вас, днес мога да се казвам и Небие. И затова вика, западните и източните родописи обединихме. Заедно пък ние обединените родопис дели Ормана, за да се казва Небие. И казва, аз като най-младия народен представител в Народното събрание на Република България. Нали разбираш, алила, аби, за какво е да реч? Най-младите са в ДПС. Абе, излезната ви да. Я и ти, и ти. А другия, само 2-3 месеца разлика имат, още един млад народен представител има. Анджей. Анджей и той е народен представител от ДПС. И той иска да бъде горд и достоен гражданин на Република България. Виждаме ли сега какво стана моста? От вашата саможертва през нас вече и следващите поколения са дигнали байрака високо нагоре. И така ще бъде. Така ще бъде. Така правим ние в Движението за права и свободи, така разбираме тази политика, така прочетохме уроците от онези грозни времена. Уроците от онези грозни времена казват, когато бяхме разделени и в Ковиляне, и в Момчилград, и в Млечино, и в Борино, и в Баротин, и в Корница, и в Брезница, когато бяхме разединени, имахме големи проблеми. След това разбрахме урока на обединението и се обединихме благодарение на доктор Ахмед Доган. Той ни обедини. И това обединение днес се нарича Движение за права и свободи. Обаче ние много добре знаем урока на онова разединение от преди 40 години, от преди 50 години. От преди 60 години, защото 64-та година ще честваме сега в Им, тук ли се? Ще честваме в Рибново, отиваме да честваме март месец, края на март, отиваме да честваме 64-та година. Протестите против смяната на имената и насилствената асимилация. Нали разбираш, алилави, защо го говоря това? Защото ето го! Новото поколение вече е заедно с нас и знае за какво и да реч. Т.е. ние оставяме едно завещание на бъдещите поколения. А това завещание, което всички ние оставяме за бъдещите поколения, да бъдем горди, достойни граждани на една развита, сигурна и стабилна България. Нашата родина България. И накрая бих искал да ви пожелая весели празници, бих искал да пожелая мир
здраве и любов през 2023 година. Благодаря ви, бъдете живи и здрави. Саолом Варолом!